Здравейте! Днес направихме тестове на една карабина на Sig Sauer в калибър 308, която е предвидена за спортни цели, но същевременно това си едно бойно оръжие. Модел е 716 Sport. Произведена е в Съединените щати. Sig Sauer, знаете, имат заводи и там, и в Германия. Какво е характерно за нея? Полуавтоматично оръжие с заменяеми пълнители. Този специално е с капацитет 20 патрона. Тук използвам възможността да кажа, че разрешените за България ловни оръжия са с капацитет до 3 патрона. Така че ако се взима подобно оръжие на лов, на ловен излет, то не трябва да съдържа повече от 3 патрона в пълнителя или пълнителът да бъде ограничен. Пробвахме карабината с няколко вида боеприпаси, с фабрични Winchester, които са с тегло 168 грейна. Hollow Point. Другите, които пробвахме, пак са Hollow Point. Куршуми на Norma. Всъщност куршумите са Berger, но са снарядени от Norma. И третите са 155 грейнови боеприпаси, снарядени в домашни условия с куршум Sierra. Ето какво се получи с най-добрите от тях. В случая домашно снарядените, ръчно снарядените боеприпаси. Групата е 11 мм от център до център. Нищо повече не може да желая от едно такова оръжие, при положение, че спусъка е с тегло 3 кг 150 грама. Това е много тежко тегло за спусък, за спортна карабина, и ако се използва за прецизна стрелба, се налага да се редуцира до около килограм, килограм и половина максимум. Но дори под килограм да е, ще е добре и ще може да отговаря на условията за сигурност. Карабината, както казах, е базирана на платформата R10 с пикатини релси от 4 страни, газова камера, която може да се регулира, като има 4 позиции. Едната от позициите е, ако оръжието е замърсено и не може да презарежда качествено, да бъде използвана като екстремна. Втората е стандартна позиция. Третата е позиция за стрелба с субсоникови или подзвукови боеприпаси, така че да може да презарежда. И четвъртата позиция, карабинът се превръща в ръчно зареждаща се, или всеки път трябва да се зарежда от тази позиция, тук от тази ръкохватка, така че да може да презарежда всеки път един по един патроните. Прикладът е телескопичен и може да варира според желанието на стрелеца, според дължината на захвата му. Оптиката, която сме качили в случая, е Night Force модел Zero Stop от 3,5 до 15 с 50 мм обектив. Интересното е, че дължината на цевта е 40 см на тази карабина, но въпреки това тя групира отлично попаденията. Какво друго да ви кажа за нея? Приклада има опция вътре да се съхраняват, има нещо като контейнерче, в което може да се съхраняват или боеприпаси, или батерии за нощно, термо, фенери и така нататък. Има няколко позиции за поставяне на ремък с антапки тип бързо натискащи се. Натискат се отгоре и се поставят тук или тук. В зависимост от това как искате да носите това оръжие, на гърба, с двойна презрамка, по този начин. Въобще предвидено е да бъде максимално функционално, като същите позиции ги имаме и от другата страна на оръжието. Така че за левичари и десничари може да се прехвърля. Едно прекрасно оръжие на много прилична цена, имайки предвид на каква стойност се продават конкурентните продукти.